Здравейте, приятели, на класическото бръсне и на висококачествената козметика. Бръсначът е един от най-древните инструменти за бръснене и продължава да е актуален и до ден днешен. Тъй като осигурява най-гладкото бръснене, той придобива все по-голяма популярност в цяла Европа и се завръща на мода. Да се обръснеш така, както са го правили истинските мъже на времето. За този ритуал ще използваме продуктите на чешкия премиум бранд Бевиро, на който ние от ЧФБГ с голяма радост сме ексклузивен представител и дистрибутор в България. Имаме прозрачен гел за бръснене Eau de Cologne 1918, натурален серум за лице и бръснаци с сменяеми нощчета или също така наричан шавет. Един изключително стилен и стабилен бръснач, който изненадва с високо качество спрямо цената му. Сега ще направим едно бързо бръснене с него, за да те запознаем с основите на бръсненето с бръснач. Както при всяко бръснене, е добре предварително да загрееш кожата на лицето. Така бралата омеква, порите се отварят и се улеснява бръсненето. Сега нанасяме прозрачен гел за бръснене на Бевиро. Той е много подходящ за оформяне на брадата, тъй като ти дава възможност да виждаш къде и какво бръснеш. Поради тази причина е подходящ и за хора с акне или други подобни кожни проблеми. След като сме нанесли обилно гел, вземаме бръснача. Острието трябва да се движи под 30 градуса спрямо кожата и движението на ръката трябва да е перпендикулярно спрямо острието. Подробно описание можеш да намериш в видеото ни как да се научиш да се бръсне с помощта на балон. Сега започваме в областта на бузите, тъй като тук е най-лесно. Добре опъваме кожата. Ако си начинаеш, може в началото да се бръсне само в тази област с бръснач, тъй като е най-лесно, докато ръката свикне с движението. В областта около устните е малко по-трудно, тъй като е по-релефно. Тук трябва добре да опъваме кожата и да боравим с къси движения. Както при всяко друго бръснене, и тук посоката на растежа на косъма е от значение, тъй като първото бръснене винаги е по-посока растежа на косъма. В случая тук посоката на растеж е надолу, следователно и бръснене надолу. Тук посоката на растеж е нагоре, следователно обръщаме и посоката на бръснене. За да запазим краткостта на това видео, ще избръснем останалата част на лицето с едно движение. Директно след бръснането измиваме лицето обилно със студена вода, по възможност ледена, и подсушаваме с чиста кърпа. След което нанасяме Eau de Cologne, за да дезинфекцираме кожата и да предотвратим възпалението. Бевиро предлага 4 аромата Eau de Cologne. На сайта ни ШФБГ можеш да намериш
тестери на четирите, пробвай ги и прецени кой от тях е най-подходящ за теб. И четирите аромата са много висококачествени и по нищо не отстъпват на добре познатите ни световно известни скъпи марки парфюми. Така, завършихме бръснането. Тъй като при бръснене се нарушава баланса на кожата, може 2-3 часа след бръснането, или ако дневния ритъм не го позволява, може и чак вечерта, да измием с вода одеколона от лицето и да нанесем натурален серум за лице на Бебиро. Благодарение на биозахарида в него, той хидратира кожата в дълбочина и я регенерира. И така имаме едно гладко избръснато лице, за което сме положили оптимални грижи. Благодарим ти за вниманието, ще се радваме на твоите въпроси, мнения и идеи за други видеа в коментарите тук или Facebook и Instagram. Ако това видео ти е било полезно, цъкни камбанката под него, абонирай се за канала ни, за да не пропускаш нови полезни видеа. Сега ти пожелаваме приятно бръснане и до нови срещи!